Здравейте, Maxcon OD с включване в този късен час. В момента сме в процес на изграждане на няколко броя паралелно контейнери Еко, модел 1 с размери 6х2,40 и това е една от фазите, в които в момента се намира контейнера. Още съвсем начална фаза. Пода и покрива са предварително сглобени в фабриката. Ние в складовата база в София довършваме и изцяло затваряме контейнера. В този случай колегите са започнали от тази стена, която виждате, и постепенно затварят лицевата страна, като ще има врата и два прозореца. Единият вече е сложен. Вътре ще бъде оборудвано с електрическа инсталация, контакти, ключове, предпазители, окабеляване, разбира се. Имаме заявени около 14 броя за този месец за изпълнение и в рамките на около 15-20 дни ще бъдат изпълнени всички поръчки от този тип. Паралелно с това изпълняваме и поръчките ни на адреси в цялата страна с най-различни конфигурации, размери, височини, цветове. Maxcon OD.